Здравейте, моето име е Майнброс и днес ще продължим да играем Майнкрафт. Както ви казах в миналото видео, Майнкрафт ми се повреди от тази версия и сега ще играя на моята стара версия, която е 1.0.0 Alpha Build 5 за Windows 10 версията. Скина ми какъв е скин, тоя. Добре, играй. Пуснах я какъв свят без да искам. Не знам защо го направих. О, добре. Тук имах пълни диаманти направи. Back to game options. Ето така. Това е един от световете ми. Аз сега го играех 5 години, не знам. Пет години ме ще го играя. Та-та-ра! Спайдермен. Къде не съм почти. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Няма абсолютно нищо. Обаче тук има много неща. Пълен съм с такива неща. Пълен. И мисля да си направя трон. Да, трон. Сега ще взема 4 златни блока. Какво? Защо има обърнато дърво? Ето вижте. Ето обърнато дърво. Как? Като го поставя ето така, се стои така. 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 И така. Защо обърнато не го знам? Сигурно е някакъв бък. О, ще си направя просто на диаманти направо. Диаманти направо. Ето. Да видим колко бързо решиш. Това е много бързо. Така, как казах, ще си направя трон. Дано да имам обсидиант. Няма ли обсидиант? Така нямам. Така. Тук има само дърво. Това дърво ще го върна и тук. Обаче се хванахте. Така, сега дай да видим какво ще бъде. Майнкрафт? Не. Да, хайде да видим какво е Майнкрафт. Отдавна съм го играл в този свят. Къде съм? Не заредило. Но да, спомня си го този свят. Защо вратата е отворена? Спомня си го този свят. Много як. И имам... Да. Да, така. Това е моят свят. Сега ще спя. И ще го някой друг свят. Така. На какво да играя обаче? Айде на това ще игра. Така.
Ще си направим къща. Къде обаче? И тук може. Къща на дърво. Супер. Или не? Ей, тук ще си направя къщата. Ей тук. Ей тук. Трябва да си я къща. Трябва да си я къща. Която има дупки. Толкова ще бъде дълга. Или широка, да, широка. Сега ще събера малко пясък. Да видим дали това ще стигне. Мисля, че ще стигне, да. Да, със сигурност ще ми стигне. Даже имам едно повече. Така. Трябва си къща. Така, стигна и така. До тук изглежда добре. Ще пробия отвор. Но даже мисля, че я направих равномерно. Да, равномерно съм я направил яко. Така. Крафт маса. Готово. Рачка. Готово. Сега просто ще си поставя тук така. Добре. Ще си направя една вратичка и врати. Готов. Така, поставяме една-две. Отварят се отвътре, добре. Сега ще отидем да режем още дървета. И сега ще режем просто. Сега ще трябва да намеря още дървета. От този вид. И чакайте за малко. Така, ще продължим да играем. Продължавам да играя. Режда си дърво. Обаче физиките в Майнкрафт са много странни. Как и така нищо не пада. Освен пясък и чакъл. Чакайте малко. Звънко ще позирам.
здравейте отново и събрах малко дърво. И под малко имам предвид много. Видим колко дърво ще съберем от това. Да видим. О, яко. 31 даваш един стак и стак без едно блоко. Така къща ще построим за нищо време. Първо ще започвам с теб. Така. Така, сега ще започваме с втората. Сега ще ми стигне до блокчета. Ще го направим 4 високо. 4 блокчета високо. Добре, станем само едно блокче. Няма да правим още едно. Това ще поставим тук. И ще започнем да строим. Взема. Останаха ни още малко. Сега сигурен, че пусна липка. Сериозно. Махай се от тук. Така. Ще пробием няколко прозореца. Или дупки за прозореца. Тук ще има един, който ще бъде дълъг 4 блокчета. Или повече. Не. Така. Така е вече. Да. Така има. Не. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи един. Тук мога да пробием 4. Или 2 просто. 4. Ето, само ето. Тук също е 4. Не знам защо използвам на дипелката. И цепите взимам също.
Сега ще излезем навънка, за да вземем блокчето, което падна. Така. Ще съберем малко пясък. Ще ни трябва 12 пясък. 3, 4, 5, 10, 11, 12. Не, дали имаме точно 12. 12, 11. Ето. А не, има ли? 12, просто не съм зелено в боче. Не те. Така. Сега ще си влезем тук вътре в къщичката. И ще си направим една кирка. Така. И една лопата. Ето лопата. Защото ще трябва да копаем. Ще трябва да го запазим. И не става 7. Чакай, 13. Отбре, че трябва да го направим по-старому. Лопатата. На стълбички. Или не? Ето камък. Камък имаме 6. Десет камък, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, 20, 18, 19, 20. Сега ще се качваме нагоре. Но ще трябва да използваме пясък. О, 12 пясък. Не повече. И без
още пясък. Готово. И това какво е? Тя дупка вижда ли? Че гледайте, тук нямат. Само тук има. Не, нищо не става. Така, щупваме пясък. И да слагаме пак. Има. Еми, иначе ще се приберем. Така. Сега ще завършим само къщата и ще приключваме тук видеото. Защото стана вече малко по-дълго. Добре. Напълнихме го. Така. Еми, това ще е за днеска. Чао! Ой, помните да се абонирате на мен и да ми харесате видеята. Напишете в коментарите кое е било най-любимото ви видео. Чао!